Две момчета от Видинското село намериха голяма сума пари, телефони, лични документи и ги върнаха на собственика им. Децата намират изгубените вещи дни след Нова година и ги показват на майка им, която им помага да намерят техния притежател. С момчетата за пример ни среща сега Биляна Борисова. Биляна, здравей! Здравейте, ние се намираме в Видинското село Дреновец, община Ружинци, откъдето са двете момчета. В тяхното училище, средно училище Никола Йонков Въпцаров, Марин и Георги Маринови. Марин е пети клас, Георги е втори. Те всъщност на 2 януари откриват телефон с карти, с пари вътре. Кажете ни къде ги намерихте, какво направихте. Марин. Намерихме ги до пъта. Така и ги взехме. Отидехме вкъщи да видим на кой са и виде майка ми позна на кой са и отидехме и ги върнахме. Всъщност, вие ги намирате на пътя и да. Веднага да. Отивате след това и ги да. Показвате на вашата майка. Да. Помислихте ли си, че може да ги вземете тези пари, тези телефон? Не. Мама какво ви каза тогава? Тя ни каза на коя жена са и отидехме с нея и ги върнах. Така и ги върнахте? Да. Собственичката е тук до нас, Румяна или Ева? Да. Всъщност къде, какво се случи, какво изгубихте вие? Излизам от магазина, бях си напазарувала, сложих си телефона в джоба. Като не очаквах, че може това да се изплъзне от джоба ми. И по пътя просто изпаднал от джоба ми. А вътре имаше 60 лева, лична карта, други карти и пътна карта и така нататък. Прибирам се вкъщи, тук телефон, там телефон, няма телефон. Излизам и просто бех толкова много развълнувана, че казвам на комшийката, звънни, моля ви се, моля ти се, защото ми няма телефона. В това време двете момчета с майката идват, аз се почудих защо идват, и когато те се обърнаха към мене, бабо Руме, ние ти намерихме телефона. И аз от благодарност извадих една банкнота и просто бех толкова много доволна от тях. Очаквате ли въобще някой да ви върне телефона и парите и картите? Направо да ви кажа, не очаквах това нещо. Но тези златни момчета, които са до мене, са мои съседски деца. И много се радвам, че беха толкова благородни и така. Всъщност това са ви били и последните пари, както се казва, преди пенсия. Да, точно така. Преди пенсият бяха ми останали тези 60 лева, но те не са и помислили нещо да вземат от тях. Към директора на училището, Бойка Александрова, всъщност тяхната постъпка не остава незабелязана и от вас. Вие реагирате също? Да, наистина. Ние, когато разбрахме, решихме колектива да оповестим по някакъв начин и пред съучениците им тяхната постъпка. Наградихме ги с грамоти, с предметни награди и лакомства. Закупихме пред цялото училище, за да покажем пример, който трябва да следват всички техни съученици, всички деца в България. Към майката отправихме също благодарствено писмо, сме писали. Тя, за съжаление, не може да дойде по причини. И децата с тяхната достойна наистина постъпка показват, че така трябва да се случват нещата. Всъщност децата и семейството не е, да живеят... Да, не са задоволени материално от много неща. Но въпреки това, те, както казаха, не си и помислят, тъй като това не са техни вещи, да ги задържат по един или по друг начин. Ако имате 60 лева, какво бихте си купили с тях? Аз бих си купил или количка да си играем, нещо подобно, играчка. А ти какво, за какво мечтаеш? Какво би си купил, ако имаш 60 лева? Едно влакче с такова, с колички. Колички.
Добре, добре. Благодаря ви, момчета. Деца, за пример сте вие, както тук в Дърновец, така и в цяла България. Видяхте и сълзите на възрастната жена, която вещите са и върнати. Добри деца. Благодарим ти, Биляна Борисова, за този разказ.